И здравейте хора, реших да направя набързо едно клипче. Тук не бяхме ли? Още че имам 10 минути на разположение. Както казах, 10 минути на разположение. Това бързаме. Защо изобщо влязохме тук? Доста удобно. Брат, къде е тия музики? Много не трябва ходить. Това може да пази. Кръст. От църква ли е било? Виж колко нацет сме ще не. Ще ми се стори, че може да се намока. Така. Сейвинг. О, гоблинче. Къде са гоблин? Къде? Фадър Мартин е това? Ключ? Аз съм сигурен ли чух? My Job, you alone shall escape it, Alpha. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all Да влякам нищо не мога. Now, my son. Опа. Благодаря. Фадър Мартин. Чакаме, да става. Гледаме. Фадър Мартин е поправил асансьора. Нашата задача е да намерим безопасно място. Бебе! Добре, добре. О!
кухнята. Как ме видя това? Той ме видя, че съм в леглото. Виж какво умничко. Добре, аз не можах да разбера напълно историята на Outlast, но в Whistleblower ще разберем. Така. Значи, това асансьора за навън и Фадър Мартин го е поправил и ние отиваме натам. Значи, общо взето, това е края на играта. Значи я превъртяхме общо взето. Айде. Айде. Какво стана? Ще отиваме надолу. Нали за на входа отиваме? Добре, къде си Бога отиваме в момента? Добре, нали трябваше за асансьора да ходим? И да ни изведе право навън в Фадър Мартин, каза. Еми добре хора, смятам това да от този епизод, надявам се ви е хареса, да се абонирате за мен и очаквайте скоро епизода на Whistleblower и чао!